сигнали и арести за търговия с гласове и в Бургас. Марина Цекова е в Бургас. Добър ден, Марина. Добър ден. Преди всичко, нека да кажем, че изборният ден от сутринта до момента поне за сега протича нормално. Близо 9% е избирателната активност, а 370 000 са жителите на областта с право на глас. До момента в районната избирателна комисия е подадена една единствена жалба за изборни нарушения, но тя се оказала неоснователна. Както каза и ти, Ани, вече се работи по един случай за купуване на гласове. Имало и втори, но нека да видим подробностите. В ромската махала на град Средец от полицията задържат първия заподозрян за търговия с вод в Бургаска област. На домашния му адрес в тази къща зад гърба ми днес екипа ни не успя да открие никого. Съседите обаче добре си спомнят момента на неговото задържане. Катрашува горе, търся нещо. Тя жена му припадна тук долу на масичката и стана лошо, като всеки жена сега. Пръска, вика линейката, дойде тук, изглежда, че удари някои инжекции и него го взимая с колата. Ми верято. По неофициална информация, при обиска в дома му са открити списъци с имена и агитационни материали за конкретна партия. В квартала обаче отричат младият мъж да се опитвал да купува гласовете им. Вас някой предлага ли ви пари, за да ви купи гласа? Не гласувам. Не, никой не е издал тук. Никой нищо не ми е предлагал. Признават обаче, че търговия с вод има. Чувам, че има. А има ли купуване и продаване на гласове тук според вас? Въобще няма връзка с такива работи. По случая е образувано досъдебно производство, а младия мъж вече е пуснат на свобода. В последните минути стана ясно, че по този случай са задържани не един, а двама души, но те вече са на свобода с мярка за неотклонение подписка. Образувани са и две досъдебни производства за търговия вод в област Ямбол. Марина Цекова от Бургас, благодарим ти.